Продължавам с Владимир Дончев, но преди това искам да цитирам това, което в Фейсбук съветника по въпросите на националната сигурност на президента Първанов Николай Слатински написа днес. Чергата на България е пламнала, а когато чергата на държавата гори, тя се нуждае от пожарникар, пише във Фейсбук Слатински, но не от пишман пожарникар, а от държавник пожарникар, от лидер, който разбира от управление на риска, ранно сигнализиране, превенция. А това са висши умения, не пунтамара. Какво да се прави? Човекът смята, че нещата се решават с чук. А който мисли, че нещата се решават с чук, всички проблеми му се виждат като гвозди. Ето това е обяснението. Това е гвоздеят на обяснението. Начало на България няма никой, пише Слатински и допълва. България се лута замаяна, клатушка се като другирана, но държава, чието общество си играе с огъня, а политиците огън да гори, чергата, огън да ги гори, чергата няма как да не пламне. Мой гост е бившият депутат от НДСВ Владимир Дончев. Влизаме в темата. Вижте сега с корицата на новия брой на Клуб Z на художничката Ирина Кирилова. Как ви се струва, господин Дончев, тази карикатура, тази корица на Клуб Z? Ето я. Явно бавно се ходи с нови маратонки. Тук герой е, разбира се, Цветан Цветанов с многото къщи. Къщичките. Какво коментирате? Да. Забавна е карикатурата, но темата не е забавна. Действително на ГЕРБ много им натежа този скандал с апартаментите на Цветанов. Казвам не случайно апартаментите на Цветанов, защото този скандал започна с Цветанов, а вероятно ще завърши с Цветанов. Защото всъщност първо това беше най-драстичният случай, а там е най-високо поставения представител на ГЕРБ. Не му е лесно на Борисов да потуши този път скандала. Той има много добър усет, ситуативен играч е и естествено се опита много бързо да потуши скандала с решителни мерки и с оставки. Аз смятам, че той не продължава в момента с оставките, защото първите и бързи оставки бяха предназначени както за публиката, така и за Цветанов. Но Цветанов, доколкото виждаме... Какъв смисъл? Ами Цветанов би следвало да се оттегли въобще от партията, а не просто от парламента. Но явно, че проблема с тези апартаменти ще продължава да виси като дамоклев меч над Борисов и над ГЕРБ. И това е проблем на Борисов, който той трябва да си разреши, защото репутационният риск и репутационният удар, който получи ГЕРБ, е много трудно поправим. Вие казвате, че това, че не реагират на новите факти, които излизат за да. Заместник министри. Аз ви отговорих. Министри. Всъщност, те разчитат, че скандалът от само себе си... Вече е досадил. Да, досадил на хората. Хората толкова са уморени, толкова са отвратени от цялата история, че повече не им се занимава. В интерес на истината, за Манолев аз също дори не отворих материал, защото знам каква е историята. Схемата ми е напълно ясна. Той е като останалите 300 играчи с къщи за тъщи. Нали? И на хората това ужасно им е омръзнало. Кой има интерес обаче този скандал да приключи? Интерес имат замесените в него, интерес има може би и партията ГЕРБ. Борисов обаче няма интерес. Защо? Защото той трябва да изчерпи до край скандала, за да може да се освободи от главния виновник за този скандал. Само в Цветанов ли е проблема? Основният проблем е в Цветанов, защото ако той беше дал назад така истински, както се полага на един политик, отговорен политик, тогава скандалът според мен щеше да замре. Да, обаче не случайно Борисов говори за чука. Ах, този чук. Значи, защото не е проблема явно само в Цветанов, когато видяхме, нали, като костенурка. Проблема е в неговия собствен модел, който е наложен в продължение на 10 години, с който той се е съгласил. Е, тогава, разбира се, дори да е излезе така. Цветанов, той сега, модела остава. Той сега в момента черпи горчивите плодове от този модел, с който той се е съгласил, но друг го е изградил. Кой и друг го е изградил? Неговата дясна ръка, Цветанов. Разбира се. С една мрежа от свои поддръжници, които в момента действително контролират партията ГЕРБ. Борисов според мен се опитва да си върне партията и не случайно той няколко пъти, когато скандала не се говори за него, той излиза на публичен форум и по някакъв начин реагира. Говори за чука, после говори за пунтамара в Брюксел и пак връща въпроса към първопричината на скандала. Може да е спекулативна тази моя теория и други не може да не искат да я споделят, но на мен ми се струва, че докато ни изчерпи до край този скандал и не се вземат окончателни мерки, той ще продължава. Извинявайте, господин Дончев, как да го изчерпи този скандал? Много просто, ще ви обясня. Тогава, когато има корупционни схеми и когато този модел е зададен на най-висше равнище,
Естествено, че отговорността трябва да бъде понесена на най-висши равнище. А какво ще станат с манолевците и другите надолу? Те също трябва да понесат тая отговорност, особено пък тези, които са черпели европейски средства. Вие много правилно пипнахте темата. Там, където има европейски пари, няма да им се размине. А Лаура Кьовеши чака или не е френски приятел? И да не е Кьовеши, френският прокурор също много добре си разбира от работа и той няма да ги остави в крайна сметка. Още повече, че това не е преди. То е действащо в момента. Абсолютно. Там има нещо много интересно. Оказва се, че ако няма сигнал към Порожанов, министър Порожанов и изобщо към така наблюдаващия орган, няма да се разплете една история. Вие, ако имате къща за тъща, аз ако не дам сигнал, никой няма да намери. Значи механизмите не работят. Те многократно пъти са подавани сигнали към господин Порожанов, но там модела е такъв, че просто където да се пипне, излиза проблем. И то е огромен проблем. В момента, когато една от тези къщи, да кажем на Манолев, излезе нали, на светло и цялата тази история се разплете, те ще излезат и останалите къщи и тогава проблема става много голям. И как ще бъде решен проблема? Чрез европрокурора или чрез българското правосъдие, което днес отсъди 20 години за бившата кметица Иванчева, която не е взела подкупа, не, много била искала. Необходимо аз да напомня какво говори Венецианската комисия и Брюксел, какво говори в докладите си за българското правосъдие. А що се отнася пък до присъдата на Иванчева, която е драстична и рекордна в крайна сметка. Аз не искам да коментирам като адвокат. Аз съм бил и съдия за малка част от кариерата си. Но искам да коментирам като страничен наблюдател и гражданин. На мен тази присъда ми се струва като лична вендета. Тя е изключително тежка като размер. Такива присъди се дават за тежки углавни престъпления, за престъпления против личността, за убийства. Дори за убийства няма такива присъди? Да, за убийства дават по 15 години. Със смъртен резултат и така. И то за умишлени убийства. Следователно, тук има нещо по-голямо. Иванчева дръзна да се изправи срещу един друг модел в презастрояването в Младост и там е беше показано, че тя няма право сама да излезе и да се опитва да го разчупи този модел. Камо ли пък да подава 65-те сигнала, което те са подали заедно със своята заместничка. Само да допълня, какво искате при положение, че българската държава две седмици не можеше да определи дали Златен век на Артекс е законен той или не? Шефа на строителния контрол всъщност заяви, че той бил законен, а неговата незаконност щяла да се реши от съда. Сега, всъщност това показно ли е срещу Иванчева? Защото нека да кажем, че тя все пак не е политическо лице, не е представител това е смесица на политическия истъблишмент. Да, но тя влезе в играта с избори. Тя се направи на политик. Да, и разбута. Тя взе реална власт и разбута схемата. Но освен, че е показно, което и правят, то е изпълнение на поръчка. Защото От кого? От строителната мафия. Да. От строителната мафия, която има интерес да взима много ефтини парцели на хубави места и да ги презастроява с някой друг етаж отгоре. Примерно 10 или 15 етажа. Но за тази поръчка се говореше и в кориците на делото, защото имаше едно СРС, което го сбутаха, но медиите успяха да го видят, където ставаше дума за някакво изпържване или сготвяне на Иванчева и така нататък. Тоест, тук нещата са много неприятни. И това дело, между другото, то е рекордно. То трябва да влезе в Гинес. Досъдебно производство и първа инстанция за една година. Като почти през цялото време тези жени бяха вътре. Вътре в ареста. Всъщност, не можеше да няма 20 години присъда, защото какво казвате, залогът е много голям. Това е и делото на КПКОМПИ, прангите, ареста пред съдебната палата. Това беше основанието всъщност те да бъдат задържани. Но разбирате ли, аз лично коментирах тази присъда последния начин. За мен тази присъда беше логична, защото имаше две възможности. Или едната възможност Иванчева и Сие да влезнат в затвора, или другата да се признаят Гешев и Георгиев, че са извършили престъпление против правосъдието. Пламен Георгиев, шефа на КПКОМПИ. Тъй, че при това положение, при тази диспозиция на силите, какво смятате, че ще се получи? Чухте, че и заместник шефа на КПКОМПИ Славчев, който също е там с остъклена тераса, не е излязъл в отпуск, защото не се раз... Не, както и да е. По него вече може и други неща само да се говорят, но това само потвърждава като цяло... Лютви Местан и бившия министър на транспорта в еднаква трагедия, по различен начин отразявана в медиите, по различен... Ще ви отговоря по този начин. Ако Лютви Местан не беше председател на ДОСТ, а на ДПС,
отношението към него може би щеше да бъде малко по-различно. Получихте отговор. А по отношение на бившия министър? По отношение на бившия министър много може да се говори. Смачкването на следствието срещу бившия министър и изпращането му на транспорта московски, изпращането му в чужбина на работа в банка, беше с цел действително цялото това, нямам думи да кажа, това смачкано дело да бъде изнесено извън полезрението на обществото, но това колко е толкова драстично. Колко съвпадения е всичко свързано с темида днес? Виждате ли, в един ден... Те се подредиха две думи много в последните месеци. За момчета в Габрово. Значи това беше опит. Тези агитки, хайде така. Тези агитки се появяват ситуативно. Те обаче винаги се появяват там, когато има смут, напрежение в обществото, когато има някой етнически конфликт, но те не могат да се появят просто така спонтанно. Те винаги се появяват организирано, имат си свои футболни тартори, а зад футболните тартори има футболни собственици. Големите играчи, които държат клубовете, държат и контрола върху тези агитки. Не случайно, когато има такива проблеми, те се появяват, защото някой има някаква цел. Вероятно, в този случай целите бяха няколко. Първо да се оттегли вниманието, общественото внимание от скандала с апартаментите и вероятно от неговите главни причинители. И от друга страна, естествено, да се предизвика такова обществено напрежение и такъв смут в обществото, че евентуално да се разклатят и краката на Борисов. Защото когато властта почне да се клати, големите играчи в сянка винаги се опитват да се ориентират към някой нов играч. Кого визирате? Ами, ние всички ги знаем. Те притежават пристанище, притежават футболни отбори. Пристанище притежава Доган, друг футболен отбор, Домусчиев. Знаете и телевизия. Това са хората с влияние, които имат влияние и върху футболните отбори. Но, признайте, че винаги, когато почне да се сменя властта, тези хора винаги са много предприемчиви и винаги искат да бъдат в крак с времето и с новите на политическия пазар. За да укрепят позициите си, да заемат естествено, нови... Естествено, защото големия едрия бизнес в България не разчита на пазара, а разчита на монопола. И този, който е най-близо до властта, той най-печели. Естествено, тези позиции трябва да бъдат запазени. А който не е близо до властта е мачкан, така ли? Да, може да бъдат сменени просто. И толкова. Знаете колко бързо се издигат и слизат определени икономически структури и субекти. И, например, Иванчева също е един добър пример. Иванчева е малкият пример за това, че обикновеният човек не трябва да влиза между шамарите на голямата политика и най-вече да влиза между шамарите на големите утвърдени партии. Защото тя се промъкна с ракета носител. Мисля, че някаква партия на Кадиев имаше и така нататък, но дори с Кадиев не се спогоди, тъй като тя си имаше свой подход за управлението в младост. Добре, много благодаря, Владимир Дончев, бивш депутат от НДСВ, юрист. Ще ви поканя пак, когато от Пловдив идвате до София.